моите приятели. Имам си рожден ден, не съм суперзвезда и искам да си правя само готини неща. Фойерверки и балони, тонове бомбони. Кой е най-големия сега? Имам си рожден ден, не съм суперзвезда. Правят ми се много, много луди неща и всеки ми се кефи. Толкова съм хепи, а партито ми просто е върха. Е върха. На диджея днес аз съм шеф. Диджей, чуй ме, стоко човек. А на моя новия трак всички избухват пак. Танци, манци, супер купон и подаръци милион. Ех, да може всеки мой ден да ми е ден рожден. Имам си рожден ден, не съм суперзвезда и искам да си правя само готини неща. Фойерверки и балони, тонове бомбони. Кой е най-големия сега? Имам си рожден ден, не съм суперзвезда. Правят ми се много, много луди неща и всеки ми се кефи. Толкова съм хепи, а партито ми просто е върха. Е върха. Тота, тота, искаме тота. Вау, жестока, чупи рекорда. Хепи бърдей на тебе от всички. Давай да си ги тия свещички. Едно, две, три, браво! Имам си рожден ден, не съм суперзвезда и искам да си правя само готини неща. Фойерверки и балони, тонове бомбони. Кой е най-големия сега? Имам си рожден ден, не съм суперзвезда. Правят ми се много, много луди неща и всеки ми се кефи. Толкова съм хепи, а партито ми просто е върха. Е върха. Ето идват. Ади не пади това. Еди това. То път не е смърдя. Само колата искам да снимаш. Брат, ти си имаш кола. Да, може да. Снимай Бентли. Ела бе, шо да чак къде? Марш бе! Брат ми, честита придобивка. Айде, бе. Добре дошли в царството на балоните. Айде, я тава, момте. Айде, я тава, пате. Диги ми пушачката, Рос. Чупа много ден, Ян, това е ден. На колко годинки ставаш? Я кажи на колко годинки ставаш? На 4 баба. 4. Ади, ела. Идваме тук всички бързо, хайде. Да загреем, че е студено, а? Не. Ето го розетника е тук. Давайте ръчички. Ела тук да бъде, ела, дай на ръчичка, ела. Хващаме се за ръчички, така. Тук познаваме на приятел. Пускаме ръчичките и разбрахме, че как ти казват на Галево? Ади. Ади, на колко ставаш?
колко години ставаш? Чакай, на колко ставаш? На 4. Искаш сега да те честитим рождения ден по един много специален начин. Това ми е сложно дечица. Дайте си посочни и си го още ден учен. Ади, идвай тук, идвай сега. Хайде, гледай, момченце, елате тук при нас, хайде. Може да си оставиш телефончето, че няма да ти трябва сега. Ади, ела по центъра на кръгчето. И аз ако веси си си... Я чакай сега, ела тук при мен. Така, я се завърти, ето така, един път, втори път, трети път, за щастие, пляскаме за най-готиния рожденик, Ади. Добре, чакай, Лякай долу. Браво. Ти за красавици. Ела тук при мен красавици. Ела тук, дай една ръчичка, ела. Тя тъкмо си беше намерила място. Айде, добре, тук при тебе. Така, само Ади кляка долу, а ние всички дигаме по една ръка, ето така. Дигаме ръката, сега на ръчичка, дигаме ръката, точно така, сега. Слагаме ръчичката. Ади, само ти клякаш долу. Сега, слагаме ръчичката напред, ето така. Много леко се събираме всички, ето така. Над моята ръка всички ръчички, отгоре. Точно така. Я ми кажете сега, всички ли може да броите до 4? Добре. Сега, ето какво ще направим. Броим до 4, вдигаме ръцете и много силно трябва да кажем честит рожден ден, Ади. Разбраха ли всички? Добре. Започваме. Сега. 1, 2, 3, 4. Честит рожден ден, Ади! Браво! Хайде сега правим крачка назад, ето така. Да ви попитам, това знаете ли какво е? Вълшебна пръчка. Вълшебна пръчка, точно знаете така. ли кои са вълшебните думички? Не знаете? Ами ние сега ще ви ги кажем. Вълшебните думички са абракадабра, симсаладин. А освен, че е вълшебна пръчка, ние с нея ще се запознаем, за да се направим едно страхотно парти по случай рождения ден на Ади. Ама сега я да пробваме да ви е вълшебна пръчката. Деца, вие запомните ли думичките, кои си? Децата казаха, че е вълшебна, не? Абракадабра, симсаладин. Добре, гледайте сега. Я кажете вълшебните думички. Пръчко, повдигни се! Вълшебна ли е? Да! Обичате ли истински магии? Да! След малко ще има истински магии. А сега, при запознанството, даже тази пръчка ще ви даде вълшебна сила и вие ще може да правите магии. Искате ли? Да! Вижте как става запознанство. Когато пръчката се постави на някой на главата, той много силно си казва името. Ето. Веси. Как се казва тя? Веси. Добре. А сега внимавайте. А това е... Батко Радко. Браво! И сега започваме от силно си казваш името. Как се казва? Как се казваш? Браво! Нанси. Нанси. Как се казваш? Божи. Кристофър. Биси. Кристиян. Денислав. Само да разбрах малката, как се казваш? Разбрахме се. Така, готови ли сте сега да си направим едно страхотно парти по случай рождения ден на Ади? Не чувам! Стоп! Сега, този път ще броим до 3, защото 3 е щастливо число. Броим до 3 и след това вдигаме ръцете и много силно трябва да кажем парти. Запомните ли? Запомняме, хайде! 1, 2, 3. Парти! Браво на Настя. И сега я направете крачка назад, ето така. За да не си пречи. Точно така. Добре, сега. Я да ви питам.
Вие на замръзване играли ли сте? Знаете ли как се играе? Знаете всички как се играе? Кой ще ми каже как се играе на замръзване? Айде, тук нас ще да каже някой. Ти! Като го пипнем, той трябва да замръзне и той трябва да отива. Да, обаче тази игра тук няма толкова много. Сега ще ви кажа какво ще направим. Първо, бавно ще ни пусне малко музика, а пък вие гледате само мен. Каквото правя, трябва да правим същите движения. Но, когато кажа думичката замръзни, какво трябва да направим? Трябва да замръзнем точно така. Само, че тук има и по-малки деца, затова ще си направим кратка репетиция, за да се справим всички добре и да няма изгорели от играта. Съгласни ли сте? Добре, ади, елайте тук така, ела тук, ади, така. Сега, готови ли сте всички? Ето тук на малката сладранче, ето ти балончетата, айде, ела сега ти. Браво! Добре, сега, ще започнем първо с най-лесното нещо. Ето така, може ли да тичате всички? Давайте. Ади, ето така, добре. Сега, завъртаме се, давайте. Замръзни! Спираме ли се ви? Добре, знаете му, апостено, той все пак е по-малък, а плюс това е рождение. Ади, застани ето тук бързо. Добре, сега, отбързвам всички. И сега. Това беше лесно. Но, чух, че можете много силно да викате, така ли е? Да! Добре, а можете ли да бъдете толкова тихи, че дори да не ви се чуват стъпките, като ходите, можете ли? Да! И аз застанете на пръсти, ето така. Ади, и аз застани ето така на пръсти, като мен. Браво! И сега, ходиме първо напред. Хайде сега пак напред. Сега назад. Хайде сега пак напред. Назад. Назад. Добре, сега дигаме едната ръчичка ето така. Така на пръсти заставаме. Сега завъртаме се на едната страна. Давайте. Добре. Сега на другата страна. Другата ръчичка. Хайде, завъртаме се. 1, 2, 3. Замръзни на пръсти. Бързо всички на пръсти да видим ли са. Добре. Така, отмръзваме всички, че ни заболяха тук краката. Хайде сега. Мирно. Вие можете ли да марширувате като войници? Да. Можете всички? Да. Така, първо на място. Готови войници. Почни. Раз, два, три, стоп. Добре. И сега, като истинските войници, ще направим една обиколка, маршируваме и броим до 4. Разбрахме ли всички? И сега пригответе се войници на дар. Така, готови ли са всички войници? Yes. Добре. Готови. Почни. Браво, добре. Така, отмръзвам всички. За сега не можах въобще да ви затрудня, обаче сега показвам по-трудно. Можете ли да подскачате от крак на крак? Показвам как първо. 2 пъти на едното кръче, 2 пъти на другото. Давайте на едното, на другото. Айде, патковците, хайде, давайте, подскачите, точно така, браво. Хайде, сега се завъртане и подскачане, въртим се, подскачане. Замръзни на един крак. Браво на всички, добре. Отмръзвам ви. И сега завършваме с по-лесно нещо. Ето така, подскачаме, давайте, ето така. Подскачаме, давай, Ади. Добре, сега се завъртане. Замръзни. И сега оставате замръзнати, докато Патко Радко пусне музиката и започва истинската игра. Готови ли са всички? Да! Добре. Ади, бързо! Така, отмръзвам ви.
Помните ли първо какво трябваше да правим? Първо тичаме на място. Браво, сега се съвъртали. Стана ви топло нещо, а? Айде, чакам. Съблечете се и ви чакам тук, който иска може да пие водичка, защото е време за нещо друго много интересно. Който е готов, както като мен, правим на кръчето хубаво. Идете, браво! Така, сега. Преди малко, нали видяхте магическата пръчица? Да. Освен магическа пръчица, ние си носим и други магически неща. Това са нашите магически кръчета, благодарение на които след малко ще придобиете истински магически сили и ще може да правите магии. Искате ли да правите? Добре, сега ще ви научим тогава. Но има няколко важни неща, които трябва да изпълним. Първото нещо е, че на който дава магическо кръче, за да действа магията, много бързо трябва да се сложи ето така на вътре, разбрахте? Добре. Второто нещо, което трябва да изпълним е да сме много внимателни с магическите кръчета, защото ако някой си чупи магическото кръче, няма после да може да прави магии. Разбрахте ли? Така. Добре, тук идва още едно момичице, сега ще изчакаме нея. Как се казваш ти? Добре, много интересно. Така, тъкмо идваш за най-интересната част. Разбрахте ли какво трябва да правим? Давам кръчето и много бързо слагате така на борбата. Разбрахте ли? Добре, първо ще бъде ела това. Това. Айде сега слагаш което така. Добре, браво и го държи с двете ръчички ето така. Точно. Айде сега, Наси. Това. Ето тук на малките сега се сложи тук. Айде, коли го след ръчички. Браво. Така, тук всички. Ето още една момченце. Премисли се. Така, сега, правиме крачка назад, за да не си пречим. Давайте назад, още малко. Добре, точно така, стоп. Вие елате пак по-насам. Вие, но
много отидохте. Така, готови сме? Аз се слагам ясно в ръчето. Така, и сега. Баско Радко, като ни пусне магическата музика, гледате само не каквото правя, трябва да правите същите магически движения. Който се справи най-добре, след малко ще пробваме да видим кой какви магически сили е придобил. Хващаме сега кръчетата, ето така. Ани, ето така. Ела тук за стъпка. Амандия, ето така. Хвани кръчетата. Браво. Готови сме, Батко Радко, пускай ни музика. Сега започваме с по-нещо, защото аз очаквам много игра, сега че ето така. Давайте. Хайде сега, завъртаме се един път. Още един път. Добре, пак сега нагоре. Надолу. Още един път. Добре, сега. Добре, завъртаме се. Още един път. Хайде сега пак. Добре, завъртаме се. Още един път. Така, сега. Слагаме кръчетата на земята, обаче гледаме да сме по-далече и да вземем разстояние и влизаме в тях ето така, влизаме в кръчетата и маршируваме ето така. Добре, а когато кажа, всеки си затвори кръчет и започва да го обикаляме. Разбрахте всички? Добре, надъхте пусти, обикаляме. Хайде сега смяна на посоката, за да не ни се завързвят. Браво! И сега, я да видим кой е най-бързо дете и може да тича вътре в кръчето. Едно, две, три, пъти! Тича! Още! Браво! И тичаме! Искате ли да пробваме и да видим вече имате ли магически сили? Искате ли? Добре, сега. Слагате на моята ръчичка кръчето и вземате ето тук на пейката, който си е оставил кръчето. Да, я го тук. Така, направете място на Ади да седне отпред. Ето тук, вземете го отпред. Така, правя малко разместване. Големите трима не правя на пак. Айде, не трябва да отзад. Настанихме ли се вече? Виждате ли всички? Аз като застана тук, виждате ли всички? Да! Я ми помагате сега да ви видя. Ади! Добре. Така, сега. Я да видя, запомнили ли сте от преди малко това какво беше?
Вълшебната пръчка, точно така. А запомнихте ли кои са вълшебните думички? Абракадабра, смисъл, обвинята се опитам да го кажа. Абракадабра, смисълни! Добре, сега. Запомнете тези магически думички, защото след малко ще ги използвате, когато правите магия. Така, сега, слушайте. Аз ще завъртя ето така 3 пъти магическата пръчка, а вие заедно с нея трябва да преброите до 3 и силно да извикаме всички заедно магическите думички, за да може да се появи тук магиосник. Готови ли сте да извикаме магиосника? Добре, хайде да пробваме сега. Почваме да добре първо. 1, 2, 3. Що не песете, не се ли появи от тук магиосник? Ама вътре тук има ли магиосник с мен? Няма магиосник, така ли? Ето тук с мен няма ли магиосник? Няма. Добре. Ами ние ще забравим нещо друго. Вие магически пръчици имате ли си? Нямате магически пръчици. Ади. Искате ли сега всички заедно да си направим по една магическа пръчка? Искате ли? Добре, я вигнете така по-знара всички. Ади вдигни ръката, браво, добре. Сега, едното пръче е така, едно пръче, браво. Така, завъртане така ръката. Добре. А можете ли да си завъртите само пръста, без да си движите ръката? Я да видим. Могат всички? Добре. Сега, привъртете така пръстите. Аз минавам по всеки и от моята истинска магическа пръчка сега ще ви дам по малко магия. Ади! Първо давам. Стоп. Дай на твоето. Добре. Хайде на твоето. Добре. Ето тук идвам при големите. Давайте. Добре. На всички дадох вече магия. Вдигнете си магическите пръчета. Ето така. Айде вдигни пръчето. Добре. Сега завъртаме 3 пъти пръчето. Броиш до 3 и силно трябва да извлечем магическите думички. Готови ли са всички? Добре. Започваме сега. 1, 2, 3. И сега вече пляскаме на батлайко. Така, виждате ли всички? Разбрах, че имате вълшебни ключи, така ли? Да! Искате ли да пробваме дали нещо е вълшебно? Какво е това в ръката ви? Гърба! Жълта гърба! Вдигате вълшебния пръст и казвате вълшебните думички. Абракадабра, силсалати! Да ви кажа ли, че аз имам вълшебен пръст? Ето го моят вълшебен пръст, а това какво е в ръката ми? Правя едно топче във въздуха, ето така, хващам го. Тук взимам това топче, то изчезва. Знаете ли къде отиде? Ето къв шапка. Ето го. Сега колко са топчета? Ето 1, 2 топчета, нали така? Ето 1, 2, обаче казваме 1, 2, 3. Да не знам как. Но тук взимам едното топче. Изчезва вече. Тук си нося и една вълшебна кутия. Виждате ли? Отварям, има ли вътре нещо? Така ще покажем. Хоп. Затваряме, вдигате вълшебния пръст. Давайте вълшебните думи. Абракадабра, силсалати!
Ади, ела при мен да правим с нея магия, ела. Ще се опитам с всички. Ама малко се красави се там да седа. Ела тук, Ади е така се обърни. Ади! После с теб ще направим красави. Ади, какво е това в ръката ми? Какво е това? Топче. Топче. Избери си едно топче, избери. Вземи го. Така, за мен колко остана? Чакай, ела тук, ела. Ще не правим магията. За мен колко останаха? 2. Дай си тази ръчичка напред, ето тази ръчичка, дай напред. Ади, сега на 1, на 2, на 3. Стиска здраво, разбрали ме? Отвори ръчичката. Айде, започваме заедно да вриме, хайде. 1, 2, 3. Стиски здраво. И аз другата ръка. Ама стиски здраво. Стиски здраво. Дръж здраво така. Виж сега. Взимам стиски там здраво. Те хвана топчето. Той е тук, нали? Виж сега. Хващам топчето и казваме абракадабра симсалабим. И е тук в моята ръка. Тук е. С моята. В моята ръчичка тук е. Моята. Кажи топче изчезни. И виж това как изчезваш, изпарява, изчезва. Я отваря ръката, отваря. Как го направи бе човек? Седе там. Яла. Прави фокус и сире. Прави фокус и как се казва? Хъника. Колко си топче? Дай си ръката. Фиски здраво. Фиски здраво, двете топчета. Държиш ли здраво? Фиски здраво, бе. Ето. Държиш здраво. Взимам това топче. Взимам го. И ще го хвърля в твоята ръка. Фиски там здраво. 1, 2, 3. Гътвари. Стига, бе! Как го направи, бе? Сяде там. Със всички се опитам. Я се ударя тук. Ти как се казваш? Виж колко се точно. Дай се ръка. Иски здраво. Държиш ли здраво? Аз с тебе да направим магията. Дай така вълшебно го пръча. Дай така едно вълшебно пръча. Как се казва? Давай. Така. Хвърли. Отваряй. Седите сега там. Ти смей се, да. Тук си нося. Това знаете ли какво е? Ще направим всички магии, бе. Има ли вътре нещо? Я бъркай. Има ли вътре нещо? Я вдигайте вълшебния пръст. Абракадабра симсалабим. Чакай, не. Ади, бъркай вътре. Има ли вътре нещо? Сядам си главно до петата. Добре, че Ади. Абракадабра симсалабим. Сядай там. Ето да покажа. Абракадабра симсалабим. 3. За щастие стига толкова. Няма повече. Няма повече. Излагат се пред децата, повече няма. Дай ми вълшебния пръст. Айде да ми вълшебния Абракадабра, добре, че Ади да направи магията. 1, 2, 3. Браво! Вас казвам ти много бързо, защото още едно трябва да извади. Ами те има повече, бе. Ето, Я извади. да само момченцата. На която ще малко. Я, има ли нещо? Добре, че си ти. 1, 2, 3. Абракадабра.
Ще правим с бабкото. Не бъркай вътре. Вътре бъркай. Каквото има всичко изваждай. Там каквото хванеш. Какво си това? Не така се обърни. Ади, какво си това? Чакай, дръж така. Хърти. И си иди там, за да мога да правим магия. Представи се там седни. Разпарим тук едно ципче. Ади, имаш вътре нещо. Прокарай си другата ръчичка. Другата ръчичка прокарай. Така, добре. Ръчичката. Бъркаме! Тя всички сега заедно да броиме. Една картинка, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Дай си, Ади, вътре са картинки. Вътре, нали? Вълшебния пръст, Ади. Така, вълшебния пръст дай. На тази ръка, вълшебния пръст. Абракадабра симсалабим. Знаете какво направи Ади? Я сега това нищо как си пляска. Браво, Ади! Тук си нося още една вълшебна кутия. Отваряме. Какво изваждам от нея? Какъв свят е? Има ли вътре? Няма. Бъркаме жълтата кърпичка. А сега искам да седнеш там и да видим вътре на кърпата. Какъв цвят е? Затваряме. Ади, на колко ставаше в години той? 4. И броим до 4. Започваме. 1, 2, 3, 4. Аре, питат там отзад големите. Какъв цвят беше кърпата? Жълто. Не е жълто. Не е. Беше жълто. Не е била. Не е жълто. Какво? Как бе капачката затворени? Знаете ли жълтата кърпа в какво се превърна? Какво е тати? Ади, я иди на тати една банкнот и ела при мен. Иски на тати една банкнот. Някой ще ми ходиш с една банкнот. Дайте една. Ела сега тук до мен, ела. Тази банкнота на кого е? Иди там да вземеш касалица. 10 лева. Трябва ли е банкнотата? Някъде има ли дупка при нея? Не. Виж сега. С тебе правим, ела тук да ставаш до мен. С тебе правим магия. Броиме до 3 и това химикалче, ако оцели центъра, магията става. Ако е настрани, не знае какво ще правим, трябва да я вършим днес. Готови си? Вие готови сте да броиме заедно? Е така са да могат да гледат всички. Започваме да броиме. 1, на 2, на 3. Ау! Май год! Ще върнем, за да има 2 по 5. Ади! Броиш до 3 и силно духаш, давай! 1, 2, 3! Бързо примерите, добра! Сядай там!
Сега ще отзад големи си дали разбирате вие. Дали сте внимателни. Това какво е? Коза. Това какво е? Коза за. Има ли нещо в кофата? Не! Има ли нещо? Има ли нещо? Пахаме Зара вътре. Вътре ли е Зара? Така, сядаме там, за да мога да направя магията. До тук е добре. Сега големите отзад. Тук колко точки има? 4. Тук може да включите и 4. Тук, браво бе! Тук колко са? 4, 6. Има ли нещо в 4? Нещо в 6? Браво бе, вие сте много добри бе. До сега започва магията. Взимам големия цар и го пърхам от страната. Гледате ли внимателно? Да. На кое число? На 4. Къде е за? На 6. 6. Глупости в 6. 4. Изчезва. Не. Няма го вече. Кое е друго? Хоп. Няма едно. 4. Няма го. Изчезва. Какво правиш? Да, той се чува как се мести. Къде се мести? То свърши. Забележете ли къде е? Да. Къде? Сега е в 6. Как ще в 6? Кой го умести? Утре и 5. И двете? Да. Ето 1, 2. Даже. 1, 2. Отвори шестицата и четвърката. То няма 6, бе. Чакай, седяме там, седни. Няма да ни мъча. Отваряме тука. Отваряме тука. Къде? Шестицата. Кажи, че го няма. Няма. Тя казва, че го няма. Не бе. Някой не каже да има ключи за плата. Какво е посебно? Не знам. Ела. Ти кой клас? Го има тук джоб. Чакай. Дай джоб. Така, стой сега. Ти как се казваш? Кристофър, има ли вътре нещо? Бъркай да видиш. Дъното здраво ли? Чукни. Здраво ли е дъно? Добре. Има ли вътре нещо? Добре. Сега, вие двамата малките сядате. Сядай там. Седни и с тебе ще направим после магията. Дай си вълшебния пръст. Така напред. Правиш така едно кръгче. Браво, все едно, че изрязаш една монетка. Изряза ли я? Хвани я. Тя е вълшебна. Хвани си ръката. Влиш до 3 и хвърляш нагоре. Давай. Хвърляй! Пастера! Стой тук, къде са? Ей, косичка, да? Това къде? Там, на пейките се. Я ми питам. Него сега ли се губаш, ей? Знаете ли как се правят пуканки? Не. Как се правят? Как се правят?
абракадабра, симсалабим. Даже едното е леко прегрело. Сядаме там. И така натам. Ади, там гледаш, там гледай. Тук. Снимахте ли? Чакай, що е така? Чакай. Една усмивка. Ти си кой правил селфита? Айде, Нанси, ела. Ела, сега ти ще се снимаш тук, ела. Нека ето го по-напред да ги снимаш. По-напред. Така? Чакай, ела, сега ти ще се снимаш, ела, чакай. Виж при мен. И там гледай, Нанси. Добре. Ела сега. Дай там, дай. Чакай. Добре, стара ръка да не... Снимате? Що те е страх, бе? Сега се казете отпред. Браво. Добре. Готово. Еко, виж тук. Добре. Тич, малко тич. Браво. Добре. Добре. Ела, дай ми дадеш. Ела. Добре. Ади. Добре.
Зелено! Има ли тук вътре нещо, Ади? Да покажем. Ето. Ще вътре нещо. Нас, как ще вътре нещо? Пъкаме зелените перца. Вие вдигате вълшебния пръст. Как бяха вълшебните думи? Станаха оранжеви. Пъркаме оранжевите перца. Какъв цвят е това? Това, жълто. Жълто. Това какъв цвят е? Бяло. Това какъв цвят е? Пъркаме трите цвята. Жълто, бяло, червено. Как бяха вълшебните думи? И отново стават зелени. Браво! Искате разка магии? Ето. Искам да седнете. Това какво е, знаете ли? Това вече е салфетка. Бъркаме салфетка до тук вътре. Вие вдигате вълшебното кръстче и казвате вълшебните думички. Хайде! Я ще веднъж. Викаме нещо, това е справедливо. Ако викате, ще се оплаши, да знаете, чухте ли? Да му се пръсне с ръчицето. Да, бе. Да му кажем чао на Зайко Байко. Да. А сега, я елате всички тук при мен, абсолютно всички елате. Ставаме тук. Ади, както и бързо, че за малко ще викаме нещо. Виждате тук тората е готова. Искате ли сега да се направим, да извикаме ние заедно тората, да изпеем песента на Ади за рождения ден Happy Birthday? Искате ли? Ади, заставаш там така отзад. Ще може ли той на едно словче да стои прав и как да го направим да бъде той? Ади, тук отзад, Ади. А сега, всички заставаме така, около Ади, по-големите по-отзад. Айде, един е голям от там, други е голям от тази страна. Айде. Айде да си. Чакай. Ела от нас. Добре, добре. Чакай си. Ела тук. Ела тук, красавице. И тук заставаш там така. Да, може да падиме. А сега вие може да пеете. Чак, не. Красавица, не да пукаш. Мари!
До 4, големи фонтани, бе. Чакай. Ади, затвори си оченцата и си намисли едно желание. Ади, затвори си оченцата и си намисли едно желание. Когато чуеш 4, духа свещичките, а ние започваме да броим сега. 1, 2, 3, 4. Давай, Ади, Писи, давай, Ади. Силно, давай, Ади. Давай. Ади, аз, батко Радко и какавец, искам да ти пожелаем преди всичко да си жив и здрав. Нека всички твои детски мечти се сбъднат. Ади, мога ли да те попитам само едно нещо? Ади, хареса ли ти рождения ден? Да. Колко? Бъди жив и здрав, честит рожден ден. Дечица, това беше от нас. Ние ви казваме чао, а вашия празник продължава. Ади, тати, сине, Ади, бе. Браво! Благодаря. Сега ще имаме ние. Чакай да ме купе. Дай, ти са се ти, няма какво ще това е. Чакай. Браво! Ти са се ти, пътно. Абе дайте назад до шапките, бе. Кой е ти шапка? Гледай, ти искаш шапка? Аз имам. Ми слагай ти гребовите се. Дай, не роби да се снимам.
Няма